Контролните органи ще бъдат безкомпромисни към всички, които не спазват ограничителните мерки, въведени срещу разпространението на коронавирус. Това заяви кметът на Стара Загора Живко Тодоров по време на пресконференция, предавана онлайн, без присъствието на репортери. Говорим за заведения, които трябва да не работят, а го правят. Говорим за събирания на групи и по селата включително имахме сигнали, събота и неделя, че някои си отварят заведенията, за да работят уж на частно парти, което е абсолютно забранено в този момент. Дезинфекция се прави в целия град. Ще се извършва регулярно и в селата, на спирките, площадките и около кметствата. Правят се дезинфекция на спирки, прави се дезинфекция на градския транспорт, на парковете, на парковата мебел, на почти всички обществени места, които се посещават непрекъснато от хората, детските площадки също, пешеходната зона, така че и в кварталите се прави. Кметът съобщи, че няма да се въвежда вечерен час за учениците, защото и в момента има достатъчно ограничения. В тази ситуация най-много се разчита на съвестта на гражданите, а там, където съвестта я няма, да има съответно санкции. Важно е за мен в случая да има по-добър родителски контрол и в тази ситуация нека родителите да бъдат, в крайна сметка, и те по-съвестни, защото ако сложим вечерен час, трябва да ангажираме нови екипи, които да следят спазва ли се, не се ли спазва, кой кога е излезнал, лични карти и така нататък. Паркирането в зелената зона в Стара Загора е безплатно до 29 март, с цел да се ограничи ползването на обществения транспорт. Служителите, отговарящи за зоната, ще бъдат ангажирани с контрола дали търговските обекти спазват разпоредбите. На сайта на общината са посочени и телефони за заявка на храна и лекарства от самотно живеещи възрастни и трудно подвижни хора, както и за набиране на доброволци.